Здравейте, приятели! Ние сме отново тук. Може би ви липсвахме. Сега ще направим фитнес кръчета. За целта ви трябва едно 3-годишно детенце, което е на 10 кг. Нека да започнем. Айде, Хри, сега ще нани. Слагате детето тук и започвате серии. 1, 2 и 3, 4. Давай. 6 и 7, 9, 10. Отново. 1, 2, 3, 4, 5. Хубаво изпълваме краката. 6, 7, 8, 9, 10. След това ръце. И 1, 3, 4. Сменям ръката. И 1, 2, 3, 4. Благодаря ви, приятели. Това беше всичко от нас. Следете и другия ни епизод. Довиждане. Чао. Чао.